Добре дошли в есен Старот. Да чуем какво имат да ни казват тази седмица картите. Първата карта – осмица жезли, новини, пътуване, засилено общуване. Втората подред – асо чаши. Тук имаме ново начало, особено в емоционален план. И третото послание – светът. Успешно завършен цикъл. Осмица жезли е щастлива карта в колодата. Ако сте се почувствали спънати или в очакване на решение, то скоро ще има положителни новини. Събития от всякакъв характер се ускоряват. Във взаимоотношенията се разкриват важни неща. Дава се хубаво и бързо пътуване с добра цел. Духовно и личностно израстване с потенциал. Картата е катализатор за лично вглеждане. Асо чаши. Тук имаме ново начало, особено в емоционалния аспект. Радост, любов, изобилие. Силно емоционално здраве и щастие. Нови възможности за работа или подновени емоции към настоящата. Начинанието, което е близо до сърцето ви, ще се осъществи. Посланието е за психически и духовен разцвет. Светът ни дава успешно завършен цикъл, изпълнени цели и намерения. Награда, радост. Животът ви като цяло е балансиран, подреден във всички аспекти. Получавате заслужено признание, повишение. Трудът ви, здравето, парите, кариерата, любовта ви са възнаградени. Имате един прекрасен вътрешен мир. Обединеното послание от трите карти мога да го определя така. Преминавате през засилена комуникация и общуване, което ще ви доведе до много емоционални изживявания. С положителен финал и заслужена награда. Блясък, слава и вълнение, което заслужавате. Нека да видим и енергията към трите карти. Това, което ще ги обедини и затвърди и ще им даде тласък. Бавното намерение, превъзходството, вълнението от живота крие повече магия, отколкото си мислите. Буквален превод на карта. Независимо от развоя на събитията, мили хора, от крайният, дори и положителен резултат, пътя, който изминавате, мечтата, труда, носи сладостта от самия процес. Така че оценявайте всичко, през което минавате и най-вече това, което имате. Сърце от мен за вас, мили хора. Благодаря, че бяхте заедно до край с есен Старот.